за много хора изглежда невъзможно. Че можеш да бъдеш толкова бърз, че можеш да бъдеш толкова силен, че можеш да притежаваш толкова много различни умения, да вървиш на ръце, да преминаваш през трасе с препятствия. Те просто тренират повече от всеки друг по света. Начало! Давай, давай, браво! Секунди, давайте, давайте, давайте! Бързо, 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 бързо! Битката ще е ожесточена, точките са много близо. Силни аплодисменти за тези атлети, само те знаят колко е трудно. Искаме да благодарим на абсолютно всички за участието на нашия невероятен ивент България Фитнес Чемпионшип 2025.